Това е повече от впечатляващо. Благодаря. И сте спечелили всички 147 в съда. Не влизам там, ако не съм сигурен. Защо да пуснахте? Адвокат на име Джесика Пирсън ми помогна да завърши университет и прецени, че е важно да придобия съдебен опит. Но винаги съм планирал да се прехвърля в нейната кантора и да й се отплатя с извоюването на баснословни споразумения. Так се справим. Може и по-добре. Да не мислите, че това е шега. Субективно. Много сте права. Защото той знае, че е имало нарушения и е бил длъжен да ги докладва. Госпожа Цирин. Но изборът е ваш. Главният прокурор ми даде широки правомощия да изрови истината. И няма да се огранича до господин Денис. Вие бяхте ли част от проблема? Неясно. Ще перефразирам. Като заместник окръжен прокурор, укривали ли сте умишлено доказателства в нарушение на наказателния кодекс, етичните стандарти и съдебния закон на щата Ню Йорк? Клиентът ми желая да се възползва от петата поправка. Чух, че си опрескал споразумението. Не съм. Позволил си Луис да открие същественото важно нещо за нас. Да, допусна грешка, но Луис също. Той не го спомена. Сега и ние знаем какво иска неговата клиентка. Сестра и не да спечели, а сестра и да загуби. Добре, това е хубаво. Какво следва? Ще загубим. Ще издадем вестник. И защо да го правим? Ще оставим вестника на Медисън, а после ще създадем нов, като дръпнем стария персонал. Всички обожават Челси. Само истината е просто... Научил съм те нещо. Виждам, че напредват. Както и аз. Забелязах, че част от договорите във вестника бяха пред изтичане. Искам да сте спокойни, че успях да подсигуря най-ценните слушатели. За всеки случай. Понеже сме един отбор, нали? Чудесно. Знае. Няма как. Но знае. Внимавах. Изтрих всички файлове. Документът напусна бюрото ми само когато го пратих на Челси. По факса. През голямата машина, която запаметява цялата информация, за да бъде принтирана по-късно. Не е честно. Имахме си онова с китайската стена. Боже, ще ни бие, нали? Знае плановете ни, но не се сдържа да се похвали. Ще го използваме срещу него. И така ще го смача. Ще припусна паметта. С Луис не сте противници. Работите заедно. Като келтаните ни, тогава той ще е... Кой? Ти Уникална е си. излишна. Заказал ли съм? Да, Харви. Ще ме черпиш ли? Сядай, Харви. И не слушай. Направо се разтреперих. Ти си дребна риба, Харви. Но ако се налага да ти изям жив, за да стигна до Денис, ще го направя. Това са уликите ми срещу него. Фалшифициране на ДНК, насилствени признания, укрити показания. Тогава за Светло какво си си? по-малко.